Здравейте! Днес е 19 февруари, денят, когато отбелязваме обесването на една от най-светлите личности в нашата история – Васил Левски. За живота и делото на Апостола ще говорим днес с госта ни в студиото, доцент доктор Цветолюб Нушев, който повече от 40 години изследва такива български светини като Левски и Ботев. Ще се върнем назад във времето заедно с екипа на предаването, звукорежисьорите Мирослава Терзиева и Орлин Проданов, музикалният редактор Ева Валентинова, редакторът на предаването Николай Атанасов и с мен Пламена Бачийска. Началото на това предаване е за стихотворението на Христо Ботев, обесването на Васил Левски в изпълнението на Борис Арабов. Обесването на Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи там, близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило, и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата, зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.
Докосване до Левски. Така условно съм озаглавила нашата среща с доцент доктор Цветолюб Нушев, ръководител на научната секция палеография, архивистика и ориенталистика в Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методи. Здравейте и добре дошли! Здравейте и добре дошли на вас и на вашите читатели, слушатели! Искам да кажа за слушателите на Нощен хоризонт, че нашият гост, доцент доктор Нушев, повече от 40 години се е посветил на делото и живота на Васил Левски и е един от съставителите, заедно с Тодорка Томова, на книгата «Личният бележник. Тефтерчето на Васил Левски». Изданието е във формата на тефтерче, състои се от две томчета в калъв. Едната книжка е фототипно копие на оригиналното тефтерче, а в другата е издаден разчетеният текст на тефтерчето. Как, доцент Нушев, тефтерчето на Левски се запазва след неговото арестуване? Съдбата изглежда се намества за първи, но не и за последен път, когато става въпрос за Левски и за неговото наследство. Левски, когато тръгва от Ловеч, зашива в Самара на коня част от документите, свързани с Централния комитет на вътрешната революционна организация и това тефтерче, което е неговия личен бележник. Когато ги залават на Кръхина, залават и коня с неговия продължител Никола Цветков. Никола Цветков каза, че това е неговия кон, но все пак коня върви от Кръхина, минава през Ловеч до Търново и стига до София, заедно с Самара. По цялото време документите са си вътре в Самара. Но никой не се сеща да го разпори този Самар. Крайна сметка, Никола Цветков го пускат близо месец след като е арестуван, че уж нямал нищо общо с Левски, защото той успява да докаже, че са случайно попаднали в Кракърското ханче. Нали? Което не е случайно, но той успява да докаже петълци и те го пускат. Той каза, дайте ми кони. Те му дават кони, заедно с Самара. Той знае какво има Самара, прибира се вкъщи, отваря Самара и така запазваме документите на днешен. Как след това стигат до Националната библиотека? Разбира се, тези документи са предадени на Захария Стоянов. От Захария Стоянов са предадени на Народната библиотека и така в крайна сметка си на целия народ. Захария Стоянов, който пише биографията на Левски, ги има тези документи пред себе си. След това ги предава на библиотеката. Всъщност, това е първия късмет, който че успяваме да достигнем до нас и личния бележник на... Ако не беше той, просто може би представата ни за Левски ще е коренно различна. Каква представа вие добихте за Левски, след като разчетохте това тефтерче? Какво мина през ума ви? Какво дообогатихте, защото вие сте се занимавали и преди това доста с делата на Левски? На първо място трябва да кажа, че и се го казах в предговор на тефтерчето, за съжаление, ние нямаме почти нищо лично от Васил Левски. Нямаме гроба на Левски. Въпреки опитите да кажем къде е. Нямаме мощи, на които да се поклониме. Лично от Левски имаме косата на Левски, някои кичура, запази Националния военен музей, исторически музей и това тефтерче. Това е личното. Всичко останало е, би могло да бъде, но няма гаранция, че на Левски. И това е личен живот. Това тефтерче не е било предназначено да го четат хора. Било който било. То е било само за него. Той си писал вътре бележки, писал си за лечебни свойства на лекарства, на треви, на други песнички, които си е пял. И така, да, така. Разбира си, част от традиционните дейности. И всяка една буква, написана от Левски, това тефтерче, всъщност отваря нов свят. Виждаме какъв е бил като човек. Защото част от документите, които не са вътре в тефтерчето, са били извън него, ако човек види в оригинал, ще разбере, че те са сгъвани по начин, който точно по размера на тефтерчето. Значи той до сърцето си носил това. Тези документи и личния бележник. На последната страница е написал за смъртта на брат си. В 1870 година на 9 април умира брат му Христо, който е средния от братята. И всъщност това е бил негови ред. Там е слагал най-близките си така хора, които са почили. Там е записал, че умира капитан Йован, който умира над Златица в една местност Коджа-Юрт по времето на похода му с четата на Панайот Хитов. Явно му е направил изключително впечатление смъртта,
която е постъпила тогава, защото той всъщност е пожелал да бъде убит от своите другари, за да не попадне в турците. Има много сметки в това тефтерче, но ми направи впечатление, че примерно пише еди колко си гроша за къщата, в която е живял, защото е много бедно семейство. Така ли? Той плащал ли е там, където се е крил? Левски плащал всичко. И на всички. Не е било дарал каквото и да било. Плащал е на къщите, в които е живял. Къщите, в които е била са тайните къщи. И то толкова е тайно, че сега ние историците се опитаме да се достигне това, къде биха могли да бъдат тези къщи. Има различни версии. И за Ловеч, и за Черни 8. Всички твърдат, че са абсолютно гарантирани, че там, но не е точно така. И той е пастор и пише, на сирота жена дадах еди колко си пари, защото ми изпра дрехите, изпра еди какво си. Дойдоха на Василев ден, т.е. на 1 януари, да ми честят деня. И на децата им дадах пари. Той за всичко това е отбелязал в обележника си и в своите документи. А има ли информация за дейността на комитетите? Има. Има и за всичко има вътре в това бележниче. Нека с една дума, някъде с повече, част от нещата, които ги има в бележниците, ги има и на други документи. Защото той му е служил за чернова. Той е личен бележник. Той не е да дава отчет с него. Той си е вписал нещо, писал си даже лекарства, както казах. Писал си е включително едно стихотворение на Христо Ботев, което засяга на друга голяма тема. Те виждали ли се въобще, защото има някои историци, че въобще не са се виждали. А вие какво мислите? Ами виждали са се. Така ще малко прескачаме, разбира се, но 1968 година в така наречената вятърна мелница и почутата е живял всъщност единия брат на Левски, Христо. Средния брат. Той живял с Христо Ботев. Двамата христовци са живяли в тази вятърна мелница, която се каза край Букурещ, ама в момента е почти в център на Букурещ би трябвало да бъде. И тогава всъщност Левски отива там и се запознава с Ботев. И тогава научава и това стихотворение на прощаване, защото то още не е публикувано. А за да го пише Левски в бележника си, трябва да го чува от някъде. И му е великолепна памет. И тъй като се сравнява оригинала, това, което Ботев е публикувал в своите неща и това, което Левски е записал, има разлика. Но и нормално Ботев после да се е поправил, може би. Или Левски не е запомнил всичко както трябва. Но това е едно от най-добрите доказателства, че те двамата са се виждали. Защото няма как 68 година той да го прочете от някъде другаде. Разбира се. Няма как. А има ли зашифрована информация в това тефтерче, въпреки че то е лично, казвате, то е само за него, за негова информация, за паметни бележки? Има. И всъщност трябва внимателно да се гледа за всяко едно нещо. Там преди почутото народа, където всички знаем и пишеме, има едно, което пише Битица, има три тополи. Какво значи това? И до днешен мога само да предполагам. Става дума, вероятно, за Софийската Бистрица. Трите тополи сигурно давна ги няма, все пак те не са дъбове хилядолетни. Обикаля се ми около Бистрица, има тополи, но не са сигурно 150 годишни. Дали е скрил нещо в тия тополи? Дали е имало среща с членове на комитета? Защото той комитет имало там. Вече може само да предполагаме. И защо след това е написал народе 4 въпроси? Това, което е за Битица, го е заградил, за да покаже, че отделно. Да. С молив. И отделно след това стои народе. Дали тогава се разочаровал, като е видял някой Битица, или обратното, или е застоял и е гледал Софийското поле и се казва, по положение, че поголение на Левски цялото Софийско поле е с комитети. Това, че шопите са спяли, не е вярно. Всички са, всеко село в Софийското поле има комитет, създаден лично от Левски. Будни хора. Казахте, че в тефтерчето има рецепти за лекове и аз ги прочетох, но защо ги е записвал? Има ли нещо, което е свързано с здравословното му състояние? Освен, че това са някои любопитни рецепти, които чуваш от някого, записваш. Може би трябва да тръгна по-отрано. Това, че Левски всъщност е монах. Монасите по това време са били и лечители. Повечето да. Си случи.
Така че това е било част от традицията, която той наследява от вуча си, който му е старшия в случая е учител монашество и си записва рецепти с оглед това, че той ходи да помага на хората. От друга страна, той лично е имал проблеми с здравето, тъй като тези рецепти не са ясно и директно свързани с неговото здраве. Но той е имал проблеми с здравето още когато участва във втората легия. Има една почута снимка, в която е Левски заедно с брат си Христо и Христо Иванов Големия. Брат му Христо не е... Христо Иванов Големия и Левски са в униформата на участници в втората легия, а брат му Христо Иванов не е. Защото не е допуснат до легията, тъй като имал изсифване, имал и херния. Независимо, че е по-млад от Левски. Тежки живот просто е бил такъв. Семей Левски участва за втори път в легията. Това е военно училище. Там той получава явно някаква болест. Има спорове, тъй като нямаме също данни, дали е било точно апандисит, но явно имало операция, която е налагала изваждането на Левски от състава на легията, наемането на частна къща от Панеотхитов, който го е гледал, и Левски бил лекуван продължително време с отворена рана. Тази рана не зараства до края на живота на Левски. Той винаги бил с нея и тя постоянно е сълзява. Дали е било лимфна течност или било нещо друго, той винаги и затова в бележниците и другите документи има данни как е купувал платно, с което всъщност той се е превързвал. Непрекъснато. Непрекъснато. Даже има някои версии, че това е една от причините той да не е имал допир с жена, защото се е срамувал от раната си, което според мен не е било така. Стига да искал, е може. Това не пречи. Но е имало, винаги имал парчета плат, с които да се превързва. И явно е се е мазал с някакви мехлеми, тъй като и затова е, има данни, които се спомагали това все пак да не му пречи толкова много на работата. Искам сега да ви попитам нещо свързано с отбелязването на днешния ден, обесването на Левски. Някой смята, че не 19-ти е датата, 18-ти. Каква е причината за това разминаване? Ами защото той е обесен на 6-ти. 6 февруари. По стар стил. Така. За 19 век се прибавя 12 дена и е 18 февруари. А в 20 век са 13 дена. Се прибавят и става 19. Тъй като ние приемаме новия стил 1916 година, април, и тогава прибавят автоматично 13 дена. Което е грешката. И не е само за неговата дата, както и за 3 март. 3 март договора не е подписан за служението на България. Договор Сан Стефан е подписан на 19 февруари. Като сложим от 19 февруари 12 дена, не е 3 марта, е 2 март. Да, но ние го честваме. Но прието вече, че 3 март, прието, защото всъщност 19 февруари е по друга причина избрана датата. Тя е деня, в който император Александър II е станал император. Затова той искал на този ден да бъде... Това става дума за Сан-Стефански договор. Така че оттам и за много други дати имаме грешка, че се приема по новия стил. И ясно. Но в крайна сметка 19-ти вече е утвърден като от 12-ти, ден. От 12-ти, да, утвърден е като ден. А защо отбелязваме обесването на Левски, а не неговия рожден ден? Ами, защото такава ни е народно психологията. Ние отбелязваме смъртта, а не отбелязваме раждането. Така и за Левски, така и за Ботев. Ние отбелязваме 2 юни и го честваме тържествено, гърмат запове, стоиме мирно, а не отбелязваме Коледа, на която е роден, защото е роден на 25 декември. По стар стил, защото сега го даваме на 6 февруари по нов стил. Тоест идва с личен ден. Затова е Христо. Да, има и още нещо. Знае се, че светците са почитат в деня на тяхното успение. И може би оттам народът е решил, че Левски трябва да се отбелязва в деня на смъртта му, защото го почита като светец или по-скоро е много близо до сърцето на народа. Ако тръгнем вече в канона на православие, нещата са малко и така, и така. Да. Покровител на България Иван Рилски, или Иван Рилски, както по-точно се казва, и успението се чества, и пренасито на мощите се чества. Да. Така че и едното и другото. Дали. И го честваме на 19 октомври, и го честваме през август. Дали, най-великият ни светец, да кажем така. Но по всяка вероятност това е най-вероятната версия. А тъй като общо дето смъртта е тази, която
оприличава човек. Защо го честваме? А такива, каквито са на Боцви на Лески, те просто стават отпечатък върху целия народ. Както честваме и Хаджи Димитър по същия начин. Честваме Бузлужа. Смъртта на Хаджи Димитър на Бузлужа, а не честваме годината му на раждане. Да. Доцент доктор Цветолюб Ношев е наш гост в студиото. Повече от 40 години той изследва живота и делото на Васил Левски. Ще продължим след песен. С историка, доцента доктор Цветолюб Ношев от Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий ви срещам днес. Погледът ни е отправен към живота, делото и идеологията на апостола на свободата Васил Левски. Кой запалва революционната искра в Васил Кунчев? Конкретен човек е трудно да се посочи. В всяка вероятност, пътуването на Васил Левски с войче му Василий му показа лошото положение на народа. Също така, трябва да си има преди, че Левски не е бил тази силно емоционална личност, каквато е Ботев и който е бил веднага готов да скача и да трепе турци, така се казва. Вероятно, докато учи в свещеническо училище курса в Стара Загора, което е класно училище, и срещи се с другите хора, той постепенно се е формирал този дух в него. И като първи явен, вдъхновител и диалог, това е Георги Стойков Раковски.
И затова под негово влияние той отива да участва в първата българска лига и той е човека, който в крайна сметка вдъхновява цялата му дейност. Всъщност, колко години той е в манастир и в манастир ли е? И защо напуска? Първо, Левски не е бил в манастир въобще. Въпреки че по всички канони той трябва да бъде поне 8-9 години послушник в манастир. Да. Нали? А къде е бил? Левски е бил в Метоха на Хилендарски манастир, който е в Кърлово, и там управител на Метоха и представител на Хилендар е бил войче му Василий. Когато умира баща му и те остават няколко деца сираци, без препитание, за да може да продължи занаята на баща си, тъй като чичовците му взимат половината от къщата, взимат и самия за дюкян, който е за оцветяване и работилницата на Шаяк, намесва се вуйчето. И вуйчето гледа. Само вуйчовците гледат племениците си. Чичовците не гледат в България. Взимат, за да го отгледат, за да може да му даде и образование и препитание. И за да не стоят гладни. Даното му братя по-малките, нали, те всъщност през цялото време са полуглавно със съществуване. Добре, но той става дякон Василий. Става дякон. Пътя на Левски бил много добре послан от войче му Василий. Той става дякон. Пред перспективата за самостоятелна българска църква той почти владика може да остане. С образованието, което има. Защото все пак той участва в първата българска легия, връща се, продължава да е дякон, отива, завършва класното училище в Пловдив при Йоаким Груев и вече има четвъртокласно образование, което му е позволявало да отиде да учи в Киев в Духовната академия или даже с това образование може да стане епископ. Но кога се отказва? Отказва се 64-та година, когато в един момент решава, че трябва да продължи борбата за освобождението на българския народ. И не е за това, че не искал да стане, че не го прати в учи, да учи в Русия. Това е пак легендите, които са романтичните. А за това, че всъщност и решил вече, че това е най-добрият начин да помогне на български народ, като започна революционна борба. И тогава първо става учител в Воняково, това е едно село близо до Карлово, след това отива учител в Добружа, в едно село Кунгас, и след това участва във втората легия, четвърта. Нека да ви спра за учителстването, малко да ви разпитам. Има ли подробности за него от тези години? Документални не, но има спомени. Неговите ученици, макар и вече на преклонна възраст, когато записа спомените, описват какъв учител е бил той. И каза, че той бил изключително добър учител, като човек, но строг. Учил ги на физическо възпитание, което всъщност значи дъмовенна подготовка. Прескачали са камъни, той е стоял и говорил. И много важна подробност за личен живот на Левски. Когато е тръгвал от селото, Войнягово, той е оставил котката си на един от любимите си ученици. Това значи, че Левски обичал котки. И си имал котка, която е решил да не я остави и така, а да остави някой да се грижи за нея. Сега, лесно е от времето да казваме, че всички са го обичали, но не е било точно така. Местният чорбаджия го обвинява след това, че той е откраднал парите от десятъка и забернал в Добружа. А той прибира парите. Така че Левски търсен и по тази причина. Но това е човек, който е разбрал, че църквата е бавният път на служение на български народ, а трябва и революционна борба. Но той никога не се отказал от църквата и от това, че трябва да има свещеници, които да участват. Защото в неговите комитети задължително трябва да участва един свещеник. И тогава той отива в четата на Панайот. Първо отива в Добружа и там е учител, там се среща с поп Харитон, който го препоръчва за учител. Да. В Добружа, пътя му се преплити с него и тогава той отива в четата на Панайотов, тъй като там за мен са четата е препоръчен от Раковски. Раковски смята, че той е, защото иначе за години той не е бил един опит на хайдушки предварител. Панайотов е бил хайдутин, буквален смисъл на думата. Макар и не е много по- стар от него. И Левски е препоръчен за знаменосец от Раковски. От Раковски за знаменосец при Панайотов, да. Така. И след това Левски отива във втората българска легия. След това отива втората българска легия. Във връзка с
това пътуване на Левски поставя Полина Спаринов Хитов, единственият, да кажем, е до полуличен документ. Има един лист запазен стихотворен опит за автобиография на Васил Левски, в която той описва своето пътуване с четата. И започва с това, че аз съм в Карлово роден, от българска майка и роден, като поет не е кой знае какво, разбира се, до тогава е било модерно, но пък дава много сведения за това как е пътувал четата, как е вървял, как воловото му е позволил да слезе до Карлово, за да види майка си. Това са документалните неща, които знаем, че това е станало по този начин. Нали, което е много важно и Левски как се е виждал като себе си в този момент, в цялостния етап за служението. Тъй като освен личен бележник, това е другия, да кажем, личен документ, който имаме. И след втората българска легия, която напуска преждевременно, защото вие Левски казахте, той е бил болен. Напуска преждевременно легията, защото е болен. В това време легията се разтурят, тъй като има разногласия между хората от легията и сръбското командване и въобще цялостната политика. Той не успява да се тръгне с другарите си, оговарят се за срещи. По-голямата част от хората в легията участва в четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. И те загиват по пътя към Бузлужа и на самата Бузлужа. Неговите най-добри другари всъщност загиват там. Това е и причината Левски да не участва в тази чета. Той иначе е щял да участва със сигурност. Болестта. Болестта. Той просто не е можел да ходи. В Кладово той се опитва да се среща с тях, но се разминава. И това е една от причините той да разбере, че трябва много по-дълга подготовка на целия народ за освобождението на България. Една чета не може да освободи България. Това е бил както чета на Панайот Хитов, в която и самия той участва, и следващата година, 68-ма година, чета на Хаджи Димитър и Стефан Караджа, която е най-добре подготвена чета въобще през цялото ни време. Това е най-горична чета. И тогава идва идеята му за създаването на тайни комитети. Тя не тръгва точно така, да. Но това е първия тласък, който му дава. Защото обучението от двете легии всъщност е още идеята на Раковски. Че една чета ще мине по билото на Стара Поляна и ще събере 100 000. Оказа, че няма да стане това. Това е много романтично. Кога прави първата обиколка из България? Първата обиколка прави 68 година. 868 година. Трябва да сме наясно, че по това време има само един централен комитет. Това е Българския тайен централен комитет. И Левски бил негов член. Въпреки, че по-малко се пише по този въпрос. Изпраща го именно комитета, го изпраща на обиколката, тъй като вече този комитет е създал комитети в България. Самата дума комита идва от там, от създадения 1866 година Български тайен централен комитет, който по-късно се на част от децата му прераса Български революционен централен комитет. През първата и през втората обиколка Левски, независимо от различни твърдения, не създава комитети. Той просто поддържа някои от създаденията от тайния комитет и само получи общественото мнение. Не е било толкова лесно да се създаде. Нямало е хора. Просто и нямало хора, които да има доверие, в които и да не се предаде работата на другия ден. Затова той бавно и спокойно е създавал комитети. Няколко пъти ходи в един същи град. Например, в Плевен той ходи 6 пъти, докато се създаде комитет. Независимо, че там е Анастас Попкинов, който е брат на Данил Христопов, един от неговите, който е председател комитета Труда Могорели, един от най-доверените хора на Левски, чрез когото е кореспонденцията на Левски с Буковеш. Ще продължим да говорим за Васил Левски след новините в 1 часа. Наш гост днес е доцент доктор Цветолюб Нушев. Тази година на 19 февруари отбелязваме 143 години от разделата ни с бореца за свободата на България Васил Левски.
За делото и живота на Васил Левски говорим днес на 19 февруари. Време да чуем и отказ от едно от емблематичните стихотворения, посветено на Левски. Част от одата на вазовата епопея на забравените Левски. Изпълнението е на Любомир Кабакчиев. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой. Под вънкашност чужда и под име ново, и сърце порасло, и за кръст готово. И носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Днес в село глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближний преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът, и че време вече да възстане робът, че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв, и че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие взимаше участие в това предприятие. Богати и с парите, сюрмахът с трудът, момите си глата, учени и сумът. А той, беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал си бе животът. Той беше невидим, фантом или сянка, озове се в черква, мерне се в седянка. Покаже се, скрий се, без знак и без след, навсякъде гонен, всякъде прият. Името му беше знак зарад тревога. Властта бдеше вредом, невидима, строга, обсаждаше 20 града изведнъж, да улови тоя демон вездесъщ. От лице му мрачно всички се бояха. Селените прости, светец го зовяха. Избрани, сдушени в тайни места, слушаха със трепет, зяпнали уста неговото слово, сладко и опасно. И там на душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Окован и кървав, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат ужасни. Напразно. Те нямаха власт над тъз душа яка, ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенане не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч, и той не пошушна предателска реч, и на вси въпроси грозно изпитание, един ответ даде и едно мълчание, и казваше: аз съм Левски. Е имена, и никое име той не спомена. Но тиранът люти да уби и духът, една заран Левски осъди на смърт. Той биде обесен. Обесило славно, теб те освети смъртта на героите, свещенно си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа и лъвът, и храбри. И смъртта до днес под тебе бесило правеше ни чест, защото подлецът, шпионът, мръсникът в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позорно чело. И смъртта на тебе, о бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята и връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието по прекия път. Наш гост днес е доцент доктор Цветолюб Нушев. Неговата изследователска дейност повече от 40 години е посветена на делото на Левски и не само на Левски. Сега отделяме внимание на събития, свързани
пряко с Васил Левски, но искам да добавя, че дори дисертацията на нашия гост е свързана с Българския таен централен комитет 1866-1869 година. Преди дни, когато се срещнахме, вие ми казахте, че прекалено много населени места у нас смятат, че Левски е бил в техния град или село, но това не отговаря на истината. За съжаление, не отговаря на истината, защото нито има толкова време, нито е имало толкова хора готови да създават комитети навсякъде. Въпросът има няколко аспекта. Първият е, че той наследява част от комитетската мрежа, създадена още от Българския таен комитет, в който той не е създал тази комитетска мрежа, и разпълномощно писмо от Централния комитет, което точно при комитетите в Централния комитет за България било комитета в Търново, комитета в Рясковец, комитета в Свищов, които са големите комитети, в Шумен. Постепенно разраства мрежата. Първият създаден от него комитет е в родни му Карлово. И е съвсем естествено. Това са неговите приятели, хората на неговите роднини, на които той може да се довери. Значи Васил Караиванов, неговият първи братовчет, е един от хората, които са участници в комитета. Постепенно той разширява своето влияние и между хора пак, които има доверие. Хората в Стара Загора, където учил училището, свещеническото училище. Хората в Пловдив, където учил класното училище при Йоаким Груев. И така постепенно се е ходил от град на град, където има хора, на които лично има доверие, на които може да се довери, а не са били толкова много. Общо взето около 50 комитета от Левски. И има още комитети, в които навярно, самата легенда е, че е дошъл Левски. А е бил или Димитър Общи, или Мил Тодор Пеев, Ангел Кръчев сам комитет не е създавал. Това са хората, които или Йордан Стоянов, които Левски е дал пълномощни и създавали комитети за цялата организация. Но нормално е и това е желание на хората да се докосват до Левски. Разбира се, не е успял да стигне чак до Охрид, където също се смята, че има комитет, но е писал писмо до Костадин Робев, който е един от най-видните хора и дейци в Охрид, с което да създаде комитет. Има в неговия бележник писмо, пише за Галичник. Галичник, това е още по-назапад от Охрид. Има правите Македония, фигурира в неговата нареда, но просто времето не му стига да отиде навсякъде. А желанието по-късно на българина, че Левски бил навсякъде, е чудесно, но просто не отговаря на истината. Колко обиколки той прави всъщност из България? Казваме тия три обиколки, които ги прави. Всъщност има и такъв момент, че той ги накъсва обиколките. Ние ги броим обиколките първите дни, защото все пак той отива в Букурещ, за да докладва за какво става дума. Нали? И го докладва на този комитет, който все още междина между тайния и революционния. След това обаче, докато се връща обратно в България, той залага изцяло на създаването на вътрешна революционна организация, която почти нищо няма с комитета в Букурещ. И да създаде тази почутана реда на услужението на българския народ, което е неговият гениален труд. Той е гениален не за това, че е организатор, а за това, че е създал документ, който представя как България да стане свободна, как българският дух да е свободен. Разполагате ли с тази... Да, разполагаме. Това е, може би, най-ценният документ, който притежаваме не само от Левски. Откъде го имате? Как е стигнал? Същото. В Самара на коня. А това е от онези документи? Този момент на съпръста на съдбата случай е бил много силен. И на Господа. Да ни помогне да получиме. Но все пак, освен лично написано от Левски, има и преписи на наредата. Да. Които са запазени, които са много интересни. Особено на едната, първи момент даже се засмях, като прочетох. В наредата Левски пише за Балкански полуостров в началото. Тиранството, да махнем и така нататък. А в преписа пише Български полуостров. Ясно. И ако ставаме шовинисти, да, може да сложим много неща. Но тези, които се преписали, явно са разбирали, че това е български полуостров. Сега, един цитат от Левски. В българско няма да има цар, а народно управление, и всеки му своето. Всеки ще си служи по вярата и законно ще се съди, както българинът, така и турчинът, и еврейнат, и други. Свобода и чиста република. Това е? Така, това е част от неговите творения, това е виждането му за бъдещия свят. Въпросът е,
че Левски бил много добре запознат с идеите, както на Франция, така и на Италия, във връзка с националните революции и с модерната буржоазна държава по това време. Това, че Левски не е знаел френски, не значи, че не е запознат. Нашите вестници са писали достатъчно. Комитетите, които се създават, са по италиански образец. Идеите за свободата, равенството и братството на френската революция са и негови идеи. Така че той е бил наясно с идеите на Мацини и ги прилага. И всъщност това, което представя, е надграждане над вече съществуващите идеи за национална революция, които стоят в Европа. Левски не е само лук в смисъл, че нищо не е знаел, изведнъж му е хрумнала такава гениална идея. Няма такова нещо. Бил е достатъчно и образован, и четящ, и в дългите спорове с другите деци на революционните организации в Букурещ, той е отстоявал правото си за революционна организация, която да подготви на първо място духа. Духа да бъде свободен, а свободен е духа, ще е свободен и човека. Това, което каза и поета Ботев. Бил ли е готов българския народ за това, което е искал да създаде Левски и да направи тогава? Кипяло е все още. Но той се опитал да даде катализатор на кипеж, който създава. Значи, основата е образованието, което прави българския народ, основа е самостоятелна българска църква, която се създава. Тя е, която дава основата за да се стигне там. Но това е, но пътя е бил дълъг. Както се повихнал Каравелов, свободата на Ерзах иска Караджата. Да. Е, случая Левски и Караджата и Ерзах. И стигаме до един тежък момент, залавянето на Васил Левски. Знае ли се как се стига до това залавяне? Знае се като конкретно, точно и ясно кога, къде е бил и къде е вървял. Искам само да кажа предварително, че чудното е, че чак тогава е заловен. Не е чудното, че е заловен. Тези близо 3 години, които той прави много тежка конспирация, при положение, че цялата полиция турска го търси, е чудното, че просто чак тогава става това. Полицията го търси като какъв? Като бунтовник? Полицията първо като бунтовник. Значи Димитър Общи, който всъщност е доста силен и смел човек, но безразсъден. Обера, който прави на Пожеската хазна, която е много пари, всъщност настроява цялата полиция срещу всички. Става дума за арабаконашкия обир. Арабаконашкия обир, да. Парите са много. Това е никото прави. Залавят хора, залавят всичките. Тя блестящо проведена като акция. Димитър Общи, като четник, като... това е много добър. Той има опита открит от Италия. Той си бие при Гарибалди, той си бие на Крит. Няма проблеми. Просто е емоционален и безразсъден. Това като не е Левски. Левски е бил против този обир. Против обир, разбира се. Има ли предатели при залавянето на Левски? Няма. Според мен е случайно. Защо така мислите? Защото всъщност самия Левски го пише при това. И да има предателство, то е неволно. Дали, опита да е поп късто или някой друг да го набереме, че Левски е предаден, не е. Просто от цялата масова акция да арестуват по-голово всички, всъщност той е един от тези, които е арестуват. Първи момент те не се разбрали кого арестуват, те не са знали. Чак като отидат в Търново разбират. Той сам ли казва, че е Левски? Не, други го показват. Защото всекъде било пълно с арестувани. Цялата четвърта, която прави обща, която са около 70 човека, всички арестуват. Те говорят много и те казват, че има Левски. Те търсят Левски, ами не знаят как изглежда. Не знаят той кой е. Независимо, че казва, че има снимка. По която е. Но едно е зловещ един човек, който се престорва на търговец. Според мен няма умишлено предателство. Просто има случайно стечение на обстоятелствата. А мислило ли се за неговото освобождаване? Правени ли са опити? Значи, да се върнем към неговите последни дни. От Кръкрина той е пратен в Ловеч. От Ловеч е пратен в Търново, защото Търново е по-големия град, околийски, в смисъл, окръжен град. И също чак Търново разбират, че той е Левски. И тогава разбират, до Търново той е пазен само от 7-8 човека. Като всички останали, които са събирани. Търново вече разбират за какво става дума. Може би още в Ловеч им е казано, но все пак каймакани на Търново заповяда до Петър, защото Ловеч са арестувани хора, които го познават. И каза, че той е главния. Нали? От Търново обаче до София го пази 250 човека.
250 човека го пазят вече. Вече знаят кого са хванали. 250 човека не може да събере мечетата, която да го хване. Да го освободи. Защото ние по-късно в предаването ще чуем отказ от пиесата «Великденско вино», която също е посветена на Левски, но там се казва, че са го пазили 20 заптиета, но все пак това е Доловеч. До Ловеч. Това е до Ловеч. И от Ловеч до Търново. Но... Значи, както знаете, пътя за София не се тръгва от през... За да стигнеш до София, трябва да от Ловеч може да отидеш право София. Първо отида Търново, защото е по-големия град. И защото все още не са сигурни. Левски ли не е ли Левски? Тогава, когато разбират за какво става, когато се създава комисията, вече го пази държавата. Да, но от Ловеч до Търново тогава малко информацията се... още не е била стигнала до неговите съратници, защото неговите тогава... Неговите съратници първо са заловени. Е, част от тях, които са с него... Значи, тези, които са подготвени за четници, Димитров ще ги използва. Те са около 70 човека. И всъщност те ги заловят преди него. Да. Тези, които правят обира на раба Конак, и го правят без... Като обира е блестящ, те даже не разбират кой ги е обрал. Те даже казват, че са ги, защото те говорят на турски, докато обират, и казват, че са турски войници, които са избягали. Ясно. Доцент доктор Цветолюб Нушев, историк, е нашия гост в студиото. Говорим за апостола на свободата Васил Левски. И още нещо за Левски и неговото време от историка професор Николай Генчев. Запис от Златния фонд на Българското национално радио от 1999 година. Това е и последното запазено интервю на историка. Когато изследвахме ред по ред всички документи на Левски, когато изучавахме и нови документи, които ни попаднаха, когато направихме ревизия на основните грешки, които Страшимиров беше допуснал в публикациите,
пред мен изпъкна една фигура с колосално значение, не само за българската история, но и за историята на Европа. Една личност, която стои на гребена на политически събития през 19 век, една личност, която със своите качества на гражданин и на водач, просто надминава най-блестящи умове и най-блестящи деци на този век. Една личност, която аз си зададох въпроса, възможно ли е България да създаде такова нещо? Да роди такъв човек и такъв гражданин на света. Главното обяснение трябва да потърсим величието на епохата на Възраждането. Епохата на българското Възраждане е много силна епоха. Тогава става едно връщане на България към европейския свят. Става едно съживяване на България, превръщането в една модерна държава. Едно икономическо и социално чудо се извършва. Извършва се един духовен преврат, който по дълбочината няма равен на себе си в цялата национална история. И именно такава епоха, в която има пълен подем на нацията, биологически най-напред, тя за един век се удвоява. Физически, материален, морален и във всякакъв смисъл се раждат такива грамадни и големи хора, които могат да прозрат по-далеч от настоящето, в което те живеят, които могат да видят света в неговата перспектива. Не случайно тази епоха дава такива личности като Левски, като великана на българската революция Христо Ботев. Историка, доцента, доктор Цветолюб Нушев, ви срещам днес. Трябва да кажа, че той е любимият студент на професор Николай Генчев, когато току-що чухме. Професорът, освен това, е бил и научен ръководител на неговата дисертация. Говорили ли сте често за Левски? Всъщност много. Много. И по него трябва да бяха основно за Левски, разбира се. Когато излезе том първи на документално наследство на Левски в факсимилното издание 2000 година, направихме честа професор Николай Генчев да го представи първи в Карлово и след това, разбира се, малко след това не, разбира се, но почина. Така че връзката ни е била винаги и сме говорили за това какво е Левски и какво всъщност имаме в ръцете си, когато държим неговите документи. Че имаме всъщност документите за бъдещето на България. Телефоните за връзка с Нощен хоризонт са 963-1565 и 933-36743 с код за София 02. Можете да ни пишете или звъните на Skype Нощен хоризонт, изписан на латиница с малки букви и с лято. Ако имате въпроси към нашия гост, можете да ни позвоните. Ние продължаваме в студиото. Какво се знае за поведението на Левски по време на съда? Всъщност ние знаеме какво е отговорил Левски, какво са го питали. Какво точно е било поведението му е пак по връзка с спомени. На първо място, Левски държава е изключително достойно, с чувство за отговорност и с ясна и точна мисъл. Въобще не е имал моменти на колебание какво да отговори. Той е бил с цялостна стратегия как да проведе, да мине този процес също него. Всъщност процесът минава по начин, по който Левски иска, а не високо уважавания и от най-големите представители на Османската империя съдии. Той успява да покаже нещата, първо своето величие, че това все пак е голяма организация, и второ да покаже, че има един голяма и самогъщ централния комитет някъде в Букурещ, който решава съдбините и на България и не само на България, на Балкански пост, че трябва да се опазява с български народ. Това, което в крайна сметка Левски успява да и внуши, затова го и обесват.
Не за криминалното престъпление, че убива едно момче. За такива работи не се убива и не се беси. Имало ли е мъчения? Пак не се ще да има мъчения, но и нямало. Не са въобще посегли на Левски. Нито по времето на пътя от Търново към София изрича запад е било Левски да не бъде докоса с пръст. Няма такова нещо. Пак е легенда, че Левски си удава главата в стената и иска да се самоубие. Не, Левски не иска да се убива. Напомня се, той е християнин. Християнин не може да се самоубива. Служете си слушалките, имаме слушател. Добър вечер. Добър вечер, госпожо Бажийска. Добра нощ и на целия екип и на госта. Въпросът ми към господин Ноев е, ползвал ли е той архивите на Стоян Заимов? Тъй като Стоян Заимов е бил учител в град Хасково, заедно с лелята на Васил Левски и една негова братовчетка, които са били учителки в девическо училище в Хасково. И съм чел на Стоян Заимов романа Миналото, който подробно първото и второто издание, което той подробно описва живота за Левски, как е предаден, как е залавянето не е точно описал, но ясно, че Димитаров ще полага началото за разкриване на Левски. Добре, нека да чуем сега нашия гост, господин Нушев. Разбира се, Стоян Заимов съм го чел и са ползвани новите архиви. Става дума за това, че миналото не е роман, то е историческо съчинение, по-скоро спомени. Има и четвърта част на миналото, етюди към записките на Захари Стоянов, в които Стоян Заимов поправя някои своите грешки, които е допуснал. Трябва да си им прави, че тогава е имало спор между него и Захари Стоянов, кой е по-прав, кой е по-крив. Случая трябва внимателно да се ползват и неговите твърдения, и както и тези на Захари Стоянов. И ако те не кореспондира с документи, които са автентични от ръката на Левски, трябва да ги поставим под известно съмнение. Така че, но общо взето, Стоян Заимов е човека, който е бил добре осведомен и случая не е лошо настроен към Васил Левски. Преди години един историк от Варна, Николай Панайотов, ако не се лъжа, след малко ще намеря информацията, беше писал, че обесването на Левски е съдебна грешка. Знаете ли за това и мислите ли, че става дума за съдебна грешка? Не, не е съдебна грешка, всичко е съвсем точно от юридическа гледна точка, процесът е издържан във всяко едно отношение. Юристи са написали изследвания по въпроса, в които този въпрос е изчистен. От гледна точка на османското право по това време е изкъсване правомерно. Не е съдебна грешка. Всичко е било издържано. Да. Гайдаров се казва, този юрист, който и записа цяла книга има по въпроса. Гайдаров. Да. Така е. Трябва да го почитат, за да разберат, че няма такова нещо. Въобще това не е съд, който е махленски или както и да ще го наречем. Това е съд, който е гледал цяла Европа и който е и перете си страна се представи от най-добрата светлина. Извикли са най-добрите юристи. Когато е въпрос за публичен съд и тогава, и след това по време на апрелското въстание, трябва да сме наясно, че тогава много хора ги услужават, точно защото съдиите са да били стриктни да спазват правилата. Имаме още един слушател. Здравейте! Здравейте! Поздрави на господин Нушев и на вас, разбира се, на целия екип. Искам да попитам, понеже убийството на това момче е основният довод на Симона в България да не бъде канонизиран Левски. И бих искал да попитам за някакви подробности около това убийство. Дали то е станало умишлено, т.е. с предварителна подготовка, или на практика е било неволно и нежелано? Вижте, Левски подробно и ясно описва цялата случка в своя писмо до Любен Каравелов. Така че по-добър извор от това какво точно се случи, мисля, че няма. Където казва, че това става неволно. Така. Предварителен замисъл естествено, че няма. Левски влиза в една къща по обедно време, като знае, че всички са извън къщата с оглед да вземе част от парите на един от големите чубаджии. Оказва се, че тая момчето, което оплашено емоционално започва да вика и да крещи, тъй като вероятно било много изплашено и Левски в този момент
предпочита да го убие момчето, вместо да попадне в ръцете на властта, тъй като това става в обедно време, пак казвам, пазарен ден, полиция, заптите са били сравнително наблизо, той отваряше около вратите, с откровен нож тръгва към тях, облече по турска униформа, хората се отдръпват и той успява да се скрие. Така че за предварителен замисъл няма въобще такова нещо. Всъщност той даже не иска точно да го убие, а просто да го неутрализира за момента. Но се е случило, че момчето е починало. Момчето е продължило да вика и след това... Да, точно мисля, така е. Че... Вика и крещи, да. Как се отнася турското население по това време към Левски и към неговата дейност? Местното население. Левски никъде не се конфронтира с турците като етнос. Такова нещо няма. То през цялото време, първо, че знае перфектно турски, на моменти си държа като турски, като турчин, за да бъде прият от различни среди. И аз самото турско население към него се отнася с голямо уважение. Трябва да дадем дължимето на турския народ и на хората, че те честите и достойните хора са ги имали за бълбаите, както се казва, и са ги уважавали. И той бил в лицето на турците бълбаите. Сега в момента в София има една изложба в Националната художествена галерия, посветена на Левски. Там има и текстове към отделни картини, прикрепени текстове, свързани с живота на Левски. И в един от текстовете пишеше, че една туркиня го е скрила, когато са го издирвали. Е, това е по спомени, но е възможно. След това тя дали е знаела въобще, че той е българин. Тъй като пак каза, той има и турски паспорти и говори ви великолепно турски. За него не е имало проблем. Наш слушател на Skype Нощен хоризонт има въпрос към вас. Ако Левски беше доживял освобождението, каква според вас щеше да е съдбата му? И още, теоретически, ако Левски беше жив до днес и беше народен представител или дори премиер, щеше ли да го обича българския народ? На първия въпрос. Да, в историята няма ако, а имаме само това, което е станало. Но ако тръгнем в областта на фентазито и на времевите пространства и паралелни вселени и приеме, че Левски останал жив и първо нямаше да дигне такова въстание като априлското, а ще дигне по победоносно въстание. Тоест той щеше да е начало на въстание, което щеше да спечели въстанието и той щеше да бъде начало на държава, която се е освободила сама, а не с чужди войски. Това щеше да бъде разликата. И той щеше да бъде президент, а не цар. България щеше да бъде президентска република. Тъй като Левски каза, че който проповядва деспотско-тиранска система, каквато е за султана и за монархията, се докара със смърт. Левски е само за република. Да. Друго? Ако беше жив до днес, да. Първо не може да докара до днес, но да приеме, че е жив, щеше да е начало на президентска република Чисти свят. Той щеше да направи Чисти свят република. Каквато май все още не е. Казахте, че много легенди има около живота и делото на Левски. Ето и сега споменахме преди малко нещо подобно. Какво се спори? Първо за рождената дата. От първия до последната дата в Левски. Има историци, които за мен не са точно историци. Не би трябвало да бъдат да спорят кога е роден. И съвсем сериозно твърда, че е роден около 1847 година, т.е. 10 години по-късно. Самия Левски в този процес, който е срещу него в София, каза, че той е 25-26 годишен. За тех това е основата, че Левски там не лъжил. Левски ги лъже, защото на 25 годишния не може му търси сметка дали участва в тази легия или в друго революционно движение. Левски пред центъра си изкарва един най-обикновен човек, който не е така. Той е в основата на всичко. Но тъй като Левски на първо място иска да запази организацията, и той я запазва. Тъй като въстанието на Пръстото въстание се дига изцяло на основата на организацията, създадена от Левски. Не се дигат тези райони, в които се проваля организацията по времето на Димитър Общи. Затова не се дига Шопука, затова не се дига Оханийско. Да ви върна сега към гроба на Левски. Защо не се знае къде е гроба на Левски? Защото сме такъв народ, забравили сме. Как така забравяме? Веднага след обесването на Левски, вероятно, има знаци и се е знаело. Брат му е знаел. Така, значи, първо,
На самото обестване не са присъствали българи. И на къде е погребан, знаят само тези, които са били тогава така прислуга в Конак. Но българите са знали къде е погребан. Турците не воюват с мъртвите. Това трябва да сме наясно. Това са глупости, които се казват по-нататък. Така че той е погребан някъде около Бесилото. Поп Тодор, който го е изповядвал, тъй като Левски е изповядал, тъй като той е християнин и трябва да бъде изповеден, за да може да отиде както трябва на този свят. Да приеме причастие. И поп Таки, другия, който е бил с него по това време, са знали много добре къде е гроба на Левски. Всички тогавашни жители на София, своите по-късни спомени, са единодушни, че поп Таки е преливал вино всяка година на гроба на Левски. И знае и го е посочил на много хора къде е гроба. После, че не е сложен белег. Първото решение за създаване на паметни на Левски е от 6 август 1878 година. Нямаме още държава. Нямаме народно събрание. И съвета София решава да се създаде паметник на Левски. Решението е в основата на паметника да се поставят кости на Левски. Тогава всички са знали къде е гроба на Левски. Всички. Да. Самия брат на Левски, Петър Левски, който е герой от Шипка и ранен на Шипка, лекуване, и там му пострада крака, лекуване Харков, от Харков, който идва от болницата в София в началото на 1878 година, му показва къде е гроба на брат му. И той знае къде е. След това Петър Левски отива в Карлово, там няма какво да яде, моли се няколко пъти на един Геров, накрая го правят конен стражар и умира 81 година. И до там стигат нещата. До там стига паметта за гроба на Левски. Постепенно, правяки София на това онова, когато правят паметника, залисани какво е станало, нищо не се каза къде са костите. 1937 за 100 годишната на Левски, военното министерство копае под основите на сегашния паметник, за да намери кости на Левски. Се оказа, че там няма кости. Всички са били убедени до тогава, че те са сложени в основата. А никой не ги е сложил. За тия 20-ти години и по-малко просто сме забравили. Кой да стане министър, кой е депутатин и така нататък. Това след освобождението. Да. 10 години след обесването на Левски почти не, се... Не, паметника е 95-та година. Да. Значи, но паметта за неговия гроб... Това от 1878 година, когато са бездали къде е гроба. Всички са знали. София била малка. До 95-та година всъщност никъде там забравяме. Не ни е първа грижа. Доцент доктор Цветолюб Нушев е наш гост в студиото. Говорим за една от големите личности в пантеона на борците за свободата на България, Васил Левски. Васил Ва Все и на попа думаше, бива ли попе, може ли с тебе в църквата да подем, да вземеш попе моливът, врат умрелите да пишеш, да пишеш, да ги възречеш, псалтирят да ми изпееш, като в църквата отишли, Васил на попът думаше. Пиши, попеле, възрицай, врат умрялите да пишеш от Кондуловата дружина, дед ги ти, попе, предаде. Половината ги плениха, половината ги убиха. В
попът го гузно погледна и ама му нищо не рече, че и нето му се тресяше и пак псалтирът пееше. Е пък Василий му думаше: хайде, попеля, да подем край село, край харманята, серовата курие. Кът в курията стигнали, Василий на попът думаше: право ме в очи погледни, да видим ще познаеш ли, че не съм Василий Даскалът, еми съм Георги Кондулов. Я си косата остригах и си брадата обръснах, да не ме попе познаят, като дойда в Граматиково, в курията да те доведа, главата да ти одрека, да ти се попе отплате, дет ми дружината предаде. Е пък попът му думаше: войвода Георги Кондулов, халал ти правя, войвода, всичкото мое имание, само ми главата остави. Попеле, душе проклета, войвода Хилене знае, я не ти искам подкупът, нито ти искам имание, от сирома си сбирано, еми ти искам, попеле, до утре да се изселиш от село Граматиково, от село Есекията. Да не те гледам и срещам, да не последни минути с нашия гост в студиото, доцент доктор Цветолюб Нушев, с когото днес на 19 февруари говорим за апостола на свободата Васил Левски. Какво съдържа документалното наследство на Левски? Всичко това, за което е искал българския народ, съзнателно и подсъзнателно, и което все още не сме направили, и което и до днес може да ни бъде нашето евангелие за нашия живот в момента и за бъдещето ни. Левски е този, който, както каза поета, да го префразирам, измива срама от челото. Това ще сме били роби 5 века. Добре, че имаме Левски, за да може да се гордеем с него, който дава своите идеи за нашето бъдеще. Често се казва, че Левски е надживял времето си. Защо според вас? Не, той е бил във времето си. Ага. Просто нас ни е вкарал в етапа на времето. Защото ние всъщност сме прескочили и част от българския народ е бил все още в едното далечно минало, между средновековие, там феодализъм или както искаме да наречем. Левски го вкарва в модерния свят. Точно Левски ни вкарва. С неговите идеи ни вкарва. Не с идеята за облекото във Франга, примерно, а с идеята на Левски ни влизаме в модерния свят. С неговите идеи ставаме европейци и загърбваме изток. Имаме ли нужда от това да открием къде е гроба на Левски? Тази тема продължава от доста години. Ние нужда, че имаме, имаме. Но по-скоро, може би, това е желание с задна дата да кажем, че не сме направили грешката, че сме го забравили гроба. Но без да омалъжавам което дело било, ние забравяме гробовете на други, за които знаеме.
Защо, например, на Патриарх Евтимий не казваме къде му е гроба? Или на Паисий Хилендарски? Всекто знаеме къде са. Ама не ходи на поколение на тях. Така че, може би също и за Левски. Някъде тук, около Народната библиотека, въпросът да го намерили. Има ли опасност, така както е забравен гроба, в миналото да забравим онова, което Левски е направил днес? Да го забравим. Ще го забравим, когато вече няма да има български народ. Докато има български народ, ще има и памет за Левски. Той ще ни държи като народ. Така ми се струва на мен. Вас какво ви накара преди толкова години да се посветите на апостола на свободата? По-място да разбера какви сме ние и какво преме на този свят като народ. Че Левски мисля, че ми дава отговор на това нещо. Каква е мислите на български народ и защо той е оцелял през всичките тези 5 века? Защото чудото е, че български народ е оцелял и че в момента има България. Да припомня, че само 3 държави в Европа не са сменили името последните 1000 години. България е една от тях. Така че това е, което ми дава отговор Левски. Не е отговор на тези, които са го предали. Те казват, защо не е станало по-рано. Но Левски дава отговор, защо все пак са свободни. И че свободата ни не е даром. Левски доказа се случи, ние сме заслужали тази свобода. Много често се задава един въпрос. Няма да подмина и аз. Имаме ли нужда днес от такива хора като Левски и ще се създаде ли такава личност? Има една изключителна мисъл на Левски. Че ние сме времето и той е в нас. То нас обръща и ние не го обръщаме. Ако времето искаш, ще извика личностното Левски. Ако... Но може би времето не е такова, че да трябва личностното Левски. Или още не е дошло, или още не е дошло времето на този човек. Може да се 2 години да... този човек, който в момента да минава по край аз, защото се окаже, че е новия Левски. Имате ли друга любима мисъл на Левски? Левски много неща са интересни. Почти всичко ми е любимо, така при него не се опитал да делу едно от друго. Въпросът е, че той е мислил дълго и подробно за всичко, което е писал в себе си. И може би това, което започва биографите, че от българска майка е роден. Да не забравяме това, от кого сме родени. И че сме българи всичките. Има ли все още документи, за които знаете, че са съществували, но още не са открити и се надявате? За самия Левски. За самия Левски. От самия Левски писане. Има. Една част от тях сме публикували като факсимилета от публикации преди 60, 80 или 90 години. Въпросът е, че те са някъде и с архивите, но те просто знаят, че Левски го е писал. Благодаря ви за тази среща. До този час наш гост беше историкът доцент доктор Цветолюб Нушев, ръководител на научната секция Палеография, архивистика, ориенталистика в Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методи. Надяваме се да има нови открития, свързани с Левски или други български революционери, и да ги споделите с нашите слушатели. Успех и благодаря. И аз благодаря. Успех на всички.